Със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футболните вести от страната. Последен матч от първия кръг на първата ни професионална футболна лига. С нощи Новака в Елита, Септември, София отстъпи с 0-2 на евроучастника Дунав Русе. Сега ви предлагаме и мненията от двата лагера след края на двобоя. Започваме по най-добрия начин първенството, но така и да го завършим. Мисля, че много ще ни е трудно да постигнем това, което направим миналата година, но няма да откажем. Мисля, че ако играем така всеки матч, се раздаем на 100%, мисля, че ще се справим пак. Като тръгнеш така с негативни резултати, не е много приятно, вкарва се напрежение в отбора. Футболистите трябва да се успокоят. Един матч е загубен, според мен е също един добър отбор на Дунав, който миналата година така показа точно този стил, който показаха и днеска. Нали? Добро прегрупиране фаз защита, бързи атаки, изрителни топки от вратаря към централния нападател. Не знам, днеска може би отбора с така по-голямата, не мога да кажа класа, но по-големия опит, нали, по-рутинирани отбор, да спечели. Вместо да играем ние техния стил, те играха така както трябваше ние да играем, но за съжаление загубихме. Имахме нашите шансове, но как казвам и вече като станахме с човек по-малко, стана много трудно. Наставникът народния първенец Георги Дермеджиев заяви, че оптимист преди мача реванш във втория предварителен кръг на Шампионската лига срещу литовския Жалгирис, който е утре вечер от 21 часа в Разград. Сега продължаваме и с спортните прояви, посветени на 180-та годишна от рождението на великия Васил Левски. С тридневен национален патриотичен събор футболен клуб Левски заедно с националният клуб на привържениците на Левски и община Карово ще отбележат 180-та годишна от рождението на Васил Иванов Кунчев. Искаме да отбележим с празненства, които ще бъдат кулминацията реално на тези чествания в родния град на Апостола Карлово, което ще бъде този уикенд. Съборът, който от петък до неделя ще включва богата спортна и културна програма. Всички имат място там, а най-вече децата. За тях ще се погрижим с така някои състезания. Лъвски скок ще организираме въпроси, дискусии с децата, почти всички ще получат награди. За посетителите на събора ще има къмпинг-зона, бирфест, концерт на рок-група епизод и специален демонстративен матч с участието на ветерани юноши от футболен клуб Левски. Някъде около 18 часа всички ще бъдат поканени на стадиона в градския стадион Васил Левски в Карлово, където ще се проведе един демонстративен матч, нещо, което трудва ми се не е правено до сега. Поканили сме всички отбори от системата на БФС с името Левски. Като част от събора ще бъде организирана и дарителска кампания, включваща продажбата на сборник с детски рисунки, стихотворения, 180 мига безсмъртие, а всички събрани средства ще отидат за закупуването на ковиоз за болницата в Карлово. Отборът на Черноморе продължи по план своята подготовка за предстоящото гостуване на състава на Верея във втория кръг на първата ни професионална футболна лига. Двобоят е този петък от 18 часа и 45 минути на Трейс Арена в Стара Загора. Отборът на Черноморе проведе поредното си занимание като част от подготовката си за предстоящото гостуване на Верея във втория кръг на първата ни професионална футболна лига. В тренировката на стадион Мазов във Варна се включиха всички футболисти. Единствено централният бранител Александър Александров и левия краен защитник Витиня тренират по индивидуална програма. Към представителния тим на варненци се присъедини младия нападател от школата на Черноморе Мартин Минчев. Талантът на моряците започна предсезонната подготовка с юношите старша възраст, но от началото на седмицата се готви с мъжете. В сряда моряците се тренират сутринта, в четвъртък след заниманието наставникът Георги Иванов ще определи групата за двубоя с Верея. Веднага след това отборът отпътува за Стара Загора. След наказание в състава на Черноморе се завършат Орлин Старокин, Александър Цветков и Артан Тумбак. Двубоя с Верея е в петък от 18 часа и 45 минути на Трейс Арена в Стара Загора. Страната ни ще бъде представена от 4 състезатели на Европейското първенство по плуване в открити води за младежи и девойки, което ще се проведе в Марсилия от 4 до 6 август. Двама от тези представители са на варненския клуб Астери – Василий Кадоглу и Арсений Бекетов.
България ще бъде представена от 4 състезатели на Европейското първенство по плуване в открити води за младежи и девойки. Надпреварата ще се проведе във френския град Марсилия между 4 и 6 август. Окончателният състав бе определен с допълнително контролно за варненската златна рибка Василий Кекадоглу, която покри норматива на 5 км. Преди това за Марсилия с ТЕС в столичния басейн Диана работа се свършиха нейният съотборник в Астери Арсений Бекетов, Йордан Янчев и Петър Божилов. Треньори в Марсилия ще бъдат Бождар Граматиков и Гергана Гинева. Самото допълнително контролно за Василий Кекадоглу на 5 км се проведе на спортен комплекс Камчия близо до Варна. Той е станал по предложение на Техническия комитет по плуване. По време на теста състезателката на Астери Варна е изплувала дистанцията за 58 минути и 53 секунди, като нормативът е час и 2 минути. Измерването на постижението е осъществено пред комисия в състав Снежана Пенева, Димитър Тодоров и Никола Петров. Най-добрият български сумист Даниел Иванов Ояма записа 9-ти успех в турнира за Купата на императора в Нагоя, Япония, след като в 10-тия кръг се справи и с Маегашира Чиотайрю. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.